Соля не се вижда обаче много тъмно. Тогава съм ти нагласил контраста на бялото в видео. Трябва да работи. Това е положението. Зад нас обаче са не види. Виждат са фаровете. Само да мога да стана така. Ей, той как прилича на мечка. Е това дръвцетка. Вече се размаза. Отдалече приличаш на мечка. Джипката, нали минаш джипката? Какво се прави, че режеш дърва? Гледай, нито едно отрязано дърво не е тук. Я изчисти малко вече, не се вижда нищо. Пусни външния кръг да чисти джамовете, бе, скъпа. После? Да. Не, бе. И пускаш и климатика. Айде, още едно село остана. Ние вече сме в селото, бе. Да, бе, снимах табелата. Ние сме в село, откъде са къщите. Под снега заравен. Правиш, бе. Кажи какво искаш. Да го спреш. Тук някой сложи отчет. Колко много сняг, мамо. Гледай, защото цяла зима няма да видиш друга такава клетка. Толкова много сняг никога няма видиш повече. Чак пък никога повече. Да, може да дойдем и другата зима тук. Да, но не в този хотел. Що? Не, ще ти на Трявна, че поне излаза на Трявна и директно към Габрово. Там няма да има такъв сняг. Как да няма? В планината трябва да си, не в самата Трявна. Кое? Не в самата Трявна. Трявна е в планината, бе. Как? В такава планина. В някаква далечина хижа. Ще накая някой от нашите лева, пък той просто се изправчи. Батко някъде напред. Назад ли е? Напред. Те само старозагорци останаха назад. Не, бе. Само старозагорци. Провадиеца е зад нас. Виждам. Заради един пешеходец вече ще ми се бутнем.